Ама нека да бъдем сериозни, господин Попов. Това, което заявявате от парламентарната трибуна, не е сериозно. Моля Ви, нека да бъдем сериозни, да се върнем абсолютно към процедурите. Точно така, абсолютно сериозно, уважаема госпожо Председател. Вие заявихте да продължим с второто четене. Да. Няма как да продължим с второто четене, когато нямаме доклад. Нито един от колегите пред себе си няма доклад на правна комисия. И това, което горе направи правна комисия, не бяха редакционни поправки, уважаеми господин Цонев. Това са съвсем нови текстове. И те трябваше да се публикуват един ден след изтичането на срока по правилника за предложения на сайта на правна комисия и не са и публикувани. Именно целта на това публикуване е да запознаят хората, колегите с тия предложения. Нито един от колегите в момента няма доклада за второ четене. Няма как да продължим. И за това колегата Манол Генов направи предложение да прекратим по първа точка от днешната програма, да преминем на втора. Поне да се раздадат докладите, ако не е друго. Благодаря. Господин Попов, ние сме процедура по второ четене на доклада. Преминаваме нататък към следващите точки, а тази точка, след като дойде доклада, ще се върнем да разглеждаме тази точка. Заповядайте, госпожо Александрова, да продължиме нататъка.